Госпожо, как се казвате? Мануела Петрова. Опипайте си гърдат и запомнете как е гърдат. Сега. Опипвате едно уплътнение, нали така? Да. Добре. След малко ще направим една процедура и после ще видим какво става с това уплътнение на гърдата. Добре. Добре. Важното е да помогваме то. Опипай си гърдата. Какво става? Не. Няма? Не. Им няма, важно, че няма. Как е? Всичко си е тук, така нормално. Всичко си е нормално? Не, няма го вече. Няма го уплътнение. Няма го като надбъбнало, да. Да. Добре ти казваш, че го баща ти тук. Да. И не се лъжим. Не. Хората оперират бучки. И тия уплътнения хората ги оперират. Сега имаме един по-сериозен проблем. Трябва да наместим прешена на врата. От удара на главата прешена на врата ти е изместен. И затова те боли там зад врата. Mm-hmm. Сега трябва да го наместим, но ще боли. Трябва да ме изтърпиш. Добре. Госпожо, наместихме крака. Какъв е резултат? Положителен, определено не ме боли вече. Не ви боли? Не, няма никакви. Имахте уплътнение на гърдата. Какво стана? Ами няма го, смисъл от напипването. Изобщо не се усеща никакви подутини. Болка не се усеща? Не, напрежение няма? Не, не, да. Не. Добре. Болеше ви врата, имахте изместен прешна. Да. Наместихме го. Какъв е резултат? Ами след опита, който направихте, смисъл няма никаква болка. Болката е няма? Не. Добре. Чувствате ли се по-добре? Ами да. Добре.